Кампанията на OpenWing Alliance е за премахване на жестоките батерийни клетки, в които се отглеждат милионите кокошки носачки в международните вериги за доставки на Yum Brands, компанията майка на Kentucky Fried Chicken, Pizza Hut, Taco Bell, Wing Street и The Habit Burger Grill, съобщават от българското сдружение Кажи, кампании и активизъм за животните в индустрията. Всеобхватна кампания за хуманно отношение към животните обединява силите на 77 влиятелни организации за защита на животните от 63 държави, включително и България. Призивът е към най-голямата компания за бързо хранене в света да се ангажира да използва на 100% яйца от ферми без клетки във всичките си 50 000 обекта в 150 региона по света. Понастоящем Yum Brands е поела ангажимент да премине към практики, при които кокошки не се отглеждат в клетки, само в малка част от своите обекти допълват от кажи. Почти всички яйца и яйчни продукти, произвеждани в рамките на логистичната им верига, идват от индустриални ферми, които затварят птиците в малки телени клетки. Според природозащитниците, обикновено 6 до 10 кокошки споделят една клетка, като всяка кокошка има място колкото един нормален лист хартия.